Здравейте, пак съм тук. Този епизод не смятам да играя на The Game. Смятам да ви покажа някои... Не го да ви покажа някои лановете, в които съм по-развит. Този ном. Така. Дано малко съм читвал, да знаете, това ми е по-скоро нещо като самоубийство. Къщата съм направил общо взето сам. Само с едни стелени слои, в които да привличат зомбитата, за да могат да мога да ги бия, защото иначе на полето няма много зомбита. Тук са нещата къде. Тук няма преди 2 епизода. Преди... Да, 1-2 епизода. Така, сега да вземам дялата на база. Ефективност 3, апгрейд 3. Така. Общо къща сам съм я правил, съм селяните. Мама. Няма нещо специално в тях. Този е добре така, нали? Трябва рано да влезе. Трябва рано да влезе. Така е добре, нали? Такова също е добре. Да, не намерил да съм първи пичи. Айтем бук за един емералд. Степвам тая лоша оферта. И така. И това е ном. Спарко. Влизаме в сървъра. Спарко. Тук съм купал нещо. Но да, тук се бях изгубил нещо. И сега ще откривам откъде съм дошъл. Не от тук, значи от тук. Така, сега ще се иска. Не, да го стана. Ще го чупа това, че ме моля да не ви. Да, това било доста, но кой да се сети. Имам само една ябълка, че да къде. Така, това е ном. Сега къде, не на ном, да в Спарко, нам къде ми е къща, само да уточня. Защото не съм го играл от 200-300 седмици, сега ще търся. Сега, тук не съм открил дяволът, само да кажа, защото не съм спял труда и да търся, не. Защото обикновено съм... Така. Така. Това е друго. Така. Сега ще ви пусна да Fortune. Я го направим в случай един приятел. Да. Да, е тук с... Вижте, това ми е къщата. Тук всичко аз съм правил. Вижте, тук е малко така... Iron Horse Armor. Така има Enchanting Book for Thunder. Да, успях да го открия това.
Тук не ми останаха майче много диаманти. Те са... Не, никакво. Къде би трябвало да са в този чест? Имам злато, значи не са в този чест. Тук. Да. Не, тук ми е храната. Не си ми останали диаманти, аз си помня, че последния път като играх. Останах някакво. Къде така съм си направил някакво монетет. Джампинг мапче. Нали тук написах Minecraft, тук написах името ми Иво. Аз съм в Банделев, имаме в Facebook. От София съм. И така, сега, да видим. Да, тук си бих направил друго джампинг мапче. Така, да снимам бърз. Така, това е до Форт, ще го именувам. Днес, че съм малко болен. Така ще го преименувам на Да без The Best. Така. Иво Роналдо. Така, тук съм може би най-развит. Ох, тук да. Тук, извинете, ма съм убила няколко пъти. Тук съм открил диаманти, имам енчанти. Така, си отворим. Да. Сега трябва някак си да си изкача. Имам само толкова. Така. Изкачвам се. Аз и тук всъщност съм живял няколко дни. Да мога да взема айрон, най-важното. Така. Така, да. Тук вижте, аз играя на Minecraft 7.2. Така, вижте, тук съм се направил. Бях открил 2 села. Моркови и картофи. Тук цялата градина е за моркови. Тук по средата са картофите. Тук от двете страни е жито. Така. Тук има редстоун блок. Така. Тук си бях направил chestplate. Да, защо ничего не ми се... Не знам какво да правя с това злато. Съм събирал малко картофи, ако да кажем нещо мърфлава, да има да се сея за втори път реколтата, семена. Така, вижте тук. Сега тук са ми 30 диаманта и двата емера. Емералдите са от един спаунър и този диск Edward Gold от спаунър. Какво друго беше от спаунъра? Друго не... Да. И нещо още имаше, но не се сещам. Така. И това е Иво Роналдо. Така. Това са ми сървърите. Чао! Приятен ден и... Дайте лайк, абонирайте се. Се нямам пак.